Я кажи, какво викаш? Не де! Не, кажи. Да ми вземеш пратката отдолу. О, не, аз твоите мачи съм ги играл, Ма пратката. тя не е кой знае колко голяма. Не, аз Айде. тези мачи съм ги играл. Не, слизай си взимай пратките сама. Не. И какво? Сигурна си, че и малка пратката, така? Не е нужно да ме снимаш, да, малка е пратката. Айде де. Сигурна си. Айде. Не, слизай си додолу. Уф, мъжете сте безполезни. Айде отида. Айде, чакам да се върнеш с най-малката пратка, където си поръчвал. Ама да го кача това. Давай, отида. Няма да го кача, защото ме излагаш. Да! Малката пратка. Леко става са. Какво ти бе? Туалетна хартия на промоция. Ай, каква туалетна хартия ти нормална ли си, ма? Беше на промоция. Ти ли ти малката пратка? Баре, бе, никъде Ти не ли? имаш. Абе, ай върви, всеки път аз, ай върви, малките пратки. Ти не си ходила да правиш обир на някой магазин? Имаше промоция. Ой, каква промоция? Каква е тази туалетна по еконт ли я поръча? Ти нормално ли си?